Работа с синхрон. Бай Матио и Борко. Варят в окаяно състояние патрула на Жоро Донев. Жоре, бронята остана в гьола! Жоре! Бронята я няма, брат, остана в гьола! Намери бронята сега, бронята намери! Намери бронята, брат! Жоро! Бронята е вътре, бе! Намери бронята, бе, тъй си вътре, бе, извади я, бе! И за тебе! Отзад, отзад! Седна ли на нея? А? Тя станала като луд. Покажи какъв е, покажи я. Хубаво е завърти да се види. Това не я оспух, това беше предната силова броня на Нисан Патрул.